Карам си във водата. Убийте го! АФК е, АФК е. Този. Убийте го. Ама. Ай бе, не мога го убиете ли? О, че каша карам, стили да се маха. Ха-ха, yeah. Ой, Каша карам. аз съм добър шофьор, само че в момента са легала. Ако ме оставите, ще ви убия всичките на един път. Нали знаеш, защото мога да ви убия всичките на един път. Бой! Отзад Няма бе, съм отзад бе. телепортирал. Аре бе, дей бе, отзад! Какво вкараш? Не му караш бе! Какво правиш бе? Ще го правя. Абе, какво правиш? Аз свършим играта на сам, папете го бе. Аре бе, какво правиш? Ей тако. Какво става? Абе. Чакайте ма бе. Аре бе! Помогнете малко бе. Гасвай бе! Гасвай за малко! На какво съм беше брат? Но става на мега малко. То се хвърли бе. О, то с беге шоп го разкарайте от тук, само стреля. Стен. Ко? То сте пак ни примахна колата бе. Аре бе, то се не остава на мира. Аз съм малки момент, че умра. Дай аз да го бия. Аз съм на мега малкото кръв, казайте бързо как да се хелна. Биго, вижи хелме. Аз съм бос. Аз съм боса. Аз съм боса. Ще ме слушате, защото ще я убия. Чукта ли? Чукта ли бе? Стойте на едно место, защото ще я убия. Стойте на едно место. Нима малко е. Някой да кара, никога. Не виж бе! Оня те уби! Бе! Оня те уби, бързо идвай! Аз изгубих оръжието. Оня те уби бе! Не, бягай, бягай, той ще уби, бягай, бягай! Аз всичко ми изчезна, оръжието, всичко. Абе не съм те убил, аз тук има един свини гън бе! Окей бе, окей. И не мога го килна, защото той е с год. Как? Дай аз ще карам, дай аз ще карам. Аз ще карам. Аз ще доса. Чакай. Бербой, я при тебе, брат. Телепорт се до мен. Я нещо, Бербой, сори за това. Какво тя е дето? Абе, Стенли. Чак. Бързо телепортирайте се, че так ме не убивай. 30 си, Стенли.
Сега ще кажа 39. От 30. Аз съм с тек 9. Аз съм... Този път аз съм отпреде. Студено, какъв си студен? Речи са. Аз бе. Аре бе, качвайте се. Ти облечи се, бе. Е да стигам до оня. Бер бой, може да спреш споделянето си, става ли? Защото и аз се чудя от коми лаги. Да. Чудя се от коми лаги, брат, пък той бил от споделянето ти. Къде е заминал този, бе? Ти същи. На друго. Илих при някакъв полицай, брат. Искате ли малко пари? Да, на мен само ми дай, не искам повече. На мен само 100 ми дай. Да ги закръгля на 98 000. О, братите ли са с тези готините? С заглушителчетата. Дадох ти пари, толкова стигат ли ти? Да ги Много ми даде, бе, брат. Чакай, ще дам 900. Аз ти дадох, бербой. Дай 1000, дай ми само 1100. 1000 последно ми дай, повече не искам. Ти, да ги закръгля на 100 900. Бербой, на тебе дадох. Човек, да ходим си дирим къща. Да го тост. Би го работос. Яре, убивайте го. Как? Карай, брат. Ето, убивайте. То. Аре, бе, ето, бе. Е този, убийте го, не оня. Е този, така. Е този. Би, добре. Офа, Аре, бе! аз ще сляза и аз ще ги... Точно ме би. Аз ще ги... То се качи в колата. Къв то? Може, че то ще вземе да кара колата, бе, брат. Абе, аз ги убих, бе. Защото тие сте Аз съм спал на кола. Аз го убих и той, аз почти всички тук убих. Амари газ. Качвай се в колата. Ама и да някой тръгваме. друг да кара, сега не ми се кара, защото вие не мога да ги убивате, аз ги убивам. Бербой да кара. Защото вие не мога да ги Ти не са убивате. лузи, бе. Брат е 9. Не са Чакай, лузита. искам да го убия той, искаме. Абе, искам да го убия, бе. Аре газ, Бер. Беше. Да, много умно. Голяма идея, Бер. На летището се тя. Ей, тук става. Някъде да си дирим къща, хайде.
Вижте ми речи, да, печ, какво стана? Гори, облечи се. Лежи си и хляб си вземи. Облечи се. И тупик ще е готин, да, е бер. Иху. Ама не дей само така. Времето гори. Ама човек, дай да убиваме хора, ти какво правиш са? Чакай, репортирам до вас. Чакайте, май. Не, къде паднах, бе? Ай, че... Чакайте, бе, че съм във вода. Човека. Хора! Хора искаш да убиеш. Спрете да направите лут да дойда при вас. Мислях да е во. Моля ви са! Пак умрях, спрете се да направите лупинг, искам да дойда при вас, бе. При колата се качи, момчето, е. Чакай, спрете тъпата кола. Смази Виж, има кой на кола, че човек. ще направим това, бе. Много си накарен. Бер, спри шибаната кола, защото няма да се направи интро. Не ми кажа, че важно това са боли корена. Бер, шибаната кола, бе, човек. Много си долен, много. Ах, като ти кръг да мереш. Чакай, Бер! Стегни! Бер, чакай! Бер! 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 Искам да се кача с при, бе!